Снимаш ли? Добре. Някой от вас би ли направил нещо по въпроса? Бихте ли искали да сте промяната? Така, значи аз искам да съм промяната, особено върху насилието на животните. Аз винаги ги защитавам, така и защитавам и хората. Ако видиш, например, двама ученици да се бият, какво би направил? Ще ги спра. Някой би ли повикал учител или психолог? Да. Веднага. Веднага би. На теб случва ли се в твоя клас да се сбие някой? Малки момченца. Всички от твоя клас, като видят някой да се бие, какво правят? Спират и някои, ако други се радват и викат. И викат, нали? Можем ли да направим? Бихте ли искали да направим така, че когато видите да се случва агресия, освен вие да покарате и други хора да са в промяната, т.е. да се опитаме да спрем агресията? Носите тениски. Да, като носите тези тениски. Да. Кажете нещо на тениски. Освен да. За или против носенето на тениските? Аз съм за. Добре.